Ето, примерно, взимам едно списание и го слагам, за да го четем. Имаме два варианта да увеличим размера на буквите. С пръсти, както на GSM-а. Ето така, с два пръста натискаме и раздалечаваме пръстите, така увеличаваме. Ако искаме да намалим, приближаваме. А другия вариант е с плюсчето. Това бутонче плюс увеличаваме, а с минусчето натискам минуса и намаляваме. Ако искаме да направим моментна снимка, нека да хванем някакъв текст. Така. Натискаме ето това червено бутонче. То е за моментна снимка, която ще се покаже на екрана. Сега ние може да я разглеждаме. И да си четем текста, а може и да я разпознаем, ако искаме. Сега виждаме тази снимка, която снимахме последно. Мога да си увелича и когато увеличавам, след това мога да си я местя наляво и надясно, за да прочета целият текст. Сега от тук извикваме настройките, а за да излизаме с зелената къщичка и тук пише изход. Да съхрани ли този файл или просто да излезе. Аз не искам да го запаметява и натискам просто изход. Ако искаме да ни прочете, натискаме ето този play бутон и той трябва да почне да разпознава. Много от вас знаят, че между хората с нарушено зрение и аудиокнигите съществува дългогодишна и неоспорима връзка, но едно е по времето, когато носителите на този тип съдържание не са били толкова широко разпространени. С двете чертички спираме четенето на текста. Ако искаме да излезем, натискаме зеленото бутонче. Тук ни пита, като излизаме, дали искаме да запази снимката или просто да излезе. Искаме просто да излезе. Така. Ако искаме от тук, може да променяме настройките за яркост. А ето тук си променяме яркостта. А това казахме, че е за удебеляване на текста. Сега е доста удебелен, а така не е. Задрасканото не е удебелен, а така е. Ако искаме по-ярки, по-плътни букви. И сега излязохме от режима на моментната снимка и сме в режим, който е за реално четене. Ето от тук, средното сиво копче, се показва тази линия за четене. С нея може да си следим реда, който четем. Това е за удобство, да не ни се размества реда. Така с пръсти избираме колко голяма да е тази лента и колко текст да хване. Ако увеличим текста, може да го направим така, че да хваща само един ред и да си го местиме. Отиваме на долния ред. Още едно натискане и излизаме в нормален режим. С това бутонче горе вляво синьото сменяме цветовите режими, които ни дават възможност да си изберем контрастен режим, който за нас е удобен. Това е бял фон с черни букви, синьо с жълти букви и така като го натискаме, ето тия са двата режима, които добавихме. Така превъртаме измежду всичките и си избираме този, който искаме. Това мисля, че е пълноцветния режим, който си включва реалните цветове. Сега искам да покажа втората камера на лупата. Ето от тук с един пръст я издърпваме нагоре. Така, докато чуем щрак. Така я фиксираме. И ето хващаме една страница от списание размер А4. Искаме да прочетем текста, знаеме, че е на български. Снимаме текста с червеното бутонче. Така. И сега искаме да ни го прочете. Технологии.
знак за доларта от имеилно приложение. Стки аудио Ниги на Елгас. Стефан Цвятков. Торити. Тази публикация не е рекламно съобщение, а изразява мнението на един безпристрастен потребител. Много от вас знаят, че между хората с нарушено зрение и аудиокнигите съществува дългогодишна и неоспорима връзка. Още по времето, когато носителите на този тип съдържание не са били толкова широко разпространени, немалко хора са разчитали на това дадено литературно произведение да им бъде прочетено от друг човек. Технологиите за запис на човешки глас и съхранението му сега се променят. Ако искаме да го запазим, натискаме тази дискетка долу вдясно. Файлът е запазен. Окей. Може да запишем аудиозаглавие да или не. Ако искаме да, трябва да го кажем бързо. Натискаме да и казваме бързо. Статия. От зеленото бутонче ето тук излизаме от режима, където бяхме. Сега искам да покажем как да отворим този файл, който запазихме последно. Докосваме екрана, понеже той е тъч екран, се появяват от двете страни ленти с менюта. Това нещо е за да застане снимката на цял екран. Това е за удебеляване на текста. Ето става по-черен, по-плътен. От тук го изключваме. А това заключва фокуса. Така го отключваме. Сега това е, ако искаме допълнително осветление. Всъщност така е включено осветлението, а така е изключено. Нека да го включим, за да е по-ярко. От тук променяме яркостта. Както ние предпочитаме, от хикчето излизаме. А ето от тук влизаме в главното меню. От тази папчица тук влизаме в документ. Тук са снимките, а тук са документите. Ето тук е последно записания документ. Избираме го да стане бяло отсветено и тук горе вдясно натискаме и се отваря документа. Това е последната статия, която сканирахме и разпознахме. С този бутон Play. Стефан Цвятков. Тук не прочете добре заглавието, защото текстът е комбиниран на английски и български. И по-надолу, където остава само българския текст, се чете много добре. Тази публикация не е рекламно съобщение, а изразява мнението на един безпристрастен потребител. Много от вас знаят, че между хората с нарушено зрение и така нататък. Ако искаме да излезем, от тук излизаме с зелената къщичка. От тази папчица може да имаме достъп до документите, които сме снимали. Това са снимките, а ето тук са ни разпознатите документи. А ето тук на тази лента имаме възможност да изберем два режима. Това е да запишеме снимките, които са запаметени в лупата на USB. И в този случай устройството ни казва да включим ето тук в USB-C порта флашка и на нея да направим експорт на снимките. А другия вариант е пък от USB да запишем на лупата снимки и да ги разглеждаме увеличени. И в случая ни казва да направим импорт на снимки от USB, да ги запишем на лупата. И така излизаме обратно. Ще покажем още нещо от настройките. Докосваме екрана, влизаме ето тук в разширените настройки. Ето тук. Това е когато имаме разпознат текст и лупата чете текста. Имаме няколко варианта как да изглежда този текст, който се чете. Това е единия вариант, когато думата, която в момента чете, е оградена с черен правоъгълник. Другия вариант е да бъде само подчертана думата, която се чете. Другия вариант е, например, черен с бели букви. Думата, която в момента чете, да бъде подчертана. Така е да бъде оградена, а така подчертана. От тук ги сменяме. От тук пък може да се покаже текста, който е разпознат, да се показва като един ред. И думата, която в момента чете, да бъде подчертана или оградена. От тук се избира
И накрая се връщаме в първоначалния режим. Тази настройка, която тук избираме, след това ще я видиме, когато устройството чете разпознатия текст. Аз, например, мога да избера ето така с красив фон и думата, която чете, да е подчертана. Това, което сме избрали, го запаметяваме, като натискаме тази обратна стрелка. И излизаме от всички менюта.